Заради унищожаването на тютюневите складове в Пловдив, Националният институт за недвижимо културно наследство поиска близо 30% от центъра на града да стане статут с паметник на културата и да бъде ограничена всякаква инвестиционна дейност. В района обаче има и жилищни квартали, в които повечето сгради не са паметници на културата. Повече детайли в репортажа на Емил Кацаров и Габриела Андреева. Илияна е сред собствениците на имоти, които се намират в централната градска част на Пловдив, но не са паметници на културата. Притеснена е от идеята квартали в широкия център да влязат в защитена зона. Сред предложените места се оказват част от малцинствен квартал и множество жилищни кооперации. При всеки един ремонт, при устройство, сменяне на улици и покриви, ще се иска разрешение от Националния институт за опазване на културата. Според кмета на Пловдивския район Централен, администрацията няма капацитет да обслужва толкова мащабен урбанизиран защитен район. Ясно трябва да се разграничат видовете сгради. Тези, които наистина имат характер на сгради паметник на културата и тези, които не притежават тези характеристики. Изразих категоричното си становище, че това по този начин не бива да бъде приемано, тъй като НИНКН предлагат да наложат един пълен мораториум на всички строителни дейности. За сега предложението не е прието от експертния съвет към Министерството на културата, но все още се обсъждат варианти. За съжаление, това ще причини много щети сред собствениците, които спазват закона. Това ще ни бъде неприятно. Но безобразията в Пловдив преминаха всякаква граница. Такова унищожение, а Пловдив е европейска столица на културата. А от Института за културно наследство заявиха, че са останали неразбрани. Опитали се да дадат инструмент, с който пловдивчани да опазят хилядолетното наследство на града, за да не се повтори историята с тютюневите складове. В момента те са незащитени по начина, по който всички ние видяхме. Много от жителите на града се припитават с туристическата индустрия, която се развива. А тази туристическа индустрия всъщност се базира на автентичният облик на града, на културно-историческото наследство. И ако то не се пази, всъщност, те сами си отнемат възможността утре да бъдат, да се хранят. Нашия закон е непълен и недобър. Архитект Петров е категоричен, че защитата на културното наследство на една страна е част от нейната национална сигурност.